предлагам на вашето внимание прекрасен тристаен апартамент под наем на най-хубавото място в квартал Изток до парк Борисова градина. Тук започваме от коридор с гардероби, портманто, тоалетна, баня с вана. Насам влизаме в една прекрасна родителска спалня с прекрасна гледка към Витоша. Спалнята е така ориентирана, че сутрин да се събужда с хубавата гледка към планината. Много тихо и спокойно място. Апартаментът е след освежителен ремонт. Тук, в тази стая, отиваме в един хол, много светъл хол с кухня. Естествено, всички прозорци се откриват прекрасни гледки към парка. Буквално сте на метри от всички алеи на Борисовата градина. Тук е една много добре измислена кухня, която пиеш си кафето, готвиш и наблюдаваш тези прекрасни гледки. Навсякъде има место за паркиране свободно в квартала. Прална машина, пералня, чисто нов хладилник, нов плот. Апартамента е около 100 квадрата. Тук влизаме в детска стая, която отново гледа към Витоша. Детската стая, по желание на бъдещия наемател, може да бъде преоборудвана. И вече излизаме на една хубава южна тераса. Тук се откриват прекрасни гледки към спокойния и хубав квартал Изток. При желание за оглед и интерес, агенцията разполага с ключ. Моля, звънете на посочените координати на телефона. Благодаря.